На 10 април 2024 година в Алма Либре консултантски център се проведе един много специален семинар дегустация на тема занаятчийски сладолед Фабри съвременни тенденции със съдействието на гастрономичен център Канакис. Семинарът, новите рецепти и техническите съвети бяха представени от джелато шеф Силвия Гаета, а маркетинговия специалист, директор по продажби на Фабри, Патрик Марани, даде много ценна маркетингова информация и съвети, основани на международния Фабри опит. И по време на презентацията, и в края на това видео в специално интервю за българските джелатиери. Преди да видим самата презентация на Силвия Гаета в Алма Либре консултантски център, нека правим една много кратка разходка в електронната платформа на Алма Либре. Натискаме бутон продукти, за да видим продуктите на Фабри, с които работи, и процедурите, с които работи за артизанален сладолед Фабри Алма Либре. Натиснете върху втория каталог суровини за занаятчийски сладолед и се отваря каталогът на Фабри, където се описват стъпките за оформяне на оригинален артизанален сладолед джелато айскрим Фабри. Първата стъпка е да реши всеки производител каква структура сладолед желае. Колко масленост, колко сладък, колко гъвкав, колко твърд, колко мек иска да бъде неговия сладолед или ако искате базата на неговия сладолед. За решаване на този важен и главен въпрос идват сгъстителите на Фабри, които всеки един от тези сгъстители дава конкретно, стабилно и винаги с много високо качество резултат в вашия избор като структура на сладолед. Това е и тайната на Фабри. След като решите структурата, която желаете, вече идва втората стъпка. Какъв вкус сладолед искате да оформите в самата база, структурата, която сте избрали по-горе. Тук идват стотици вкусове, включени в тези малките кутийки на Фабри, така наречените Daily Paste. Тези ги ползвате всички в България в сладкарството. Разбира се ползват и в сладкарството, но те главно са направени за овкусяване на сладоледена база, основа. Така че, ползвайки делипейстите на Фабри, всяка година с нови вкусове, ето тази година представяме мастиха, по-предишната година представихме нонарачеле и продължаваме всяка година йогурт, паматис, маскарпоне вкус, всяка година нови вкусове продължаваме да представяме. А третата стъпка за оформяне на артизанален сладолед е какви вълни, какви риплес ще оформиме вътре в сладоледа. Тук идват вариагато на Фабри, също десетки вкусове и комбинации, също всяка година нови и нови комбинации с различна твърдост, различна хрупкавост, различни цветове. Вариагато се явяват на пажите амарени, т.е. заливките и за торти и за сладоледи са специалните известните вкусове на Фабри, които ентусиазират десетки години вече. Амарена е позната на всички вас. Рецептите на Алма
Либре, оформени на Фабри, оформени в каталога на Алма Либре, събрани от 13-та година до 24-та година, са над 230 рецепти, категоризирани в различни категории, като сладолед ванилия, сладолед плодови сладоледи, сладоледи йогурт, рецепти сладоледи с ядки, рецепти сладоледи с бисквити, рецепти сладоледи с шоколад, една много голяма гама с шоколадови рецепти сладоледи карамел, рецепти сладоледи с кафе, рецепти сладоледи, които отразяват вкусове на сладкиши, например торта павлова, тирамису, крем-брюле, например чизкейк, оформен като вкус за сладолед, даже и сладолед сахар или сладолед гараш може да видим в тази категория сладоледи. Тази категория непрекъснато всяка година се обогатява. Тази година включихме сладолед с вкус канелени рулца, които ще ентусиазират българските потребители, тъй като е много нов, иноваторски и изключително вкусен продукт. Но нарачеле е суровината, която участва в много от тези рецепти, тъй като е иноваторски и много специален дели пейст продукт, което включва аурата на кухнята на бабата, тъй като изпечената захар, изпеченото брашно, ароматът на карамел, което излиза от печката на бабата, е включен тук в тази кутийка, давайки в сладоледа много характерен и по-различен вкус. Разбира се, в категориите на Фабри може да намерите сладолед без захар, сладолед парфе, сладоледи по веган, сладоледи с по-различни технологии, без сладоледена машина, така наречения топъл сладолед, или интегратьори, с които може да се правят сладоледени торти или мини сладоледки или сладоледи на клечки. От целият този каталог с рецепти, над 230 рецепти на Алма Либре, вие може да изберете вкусовете, рецептите, които по описание ви интересуват, и да дойде технолог на Алма Либре в вашата работилница, за да се произведат тези вкусове в вашите условия, да дегустирате, за да почнем да работим заедно с суровините на Фабри. Обадете се в технолозите и на търговците на Алма Либре, определете срещи и те ще дойдат при вас. Нека видим презентацията, оформена в Алма Либре съвместно с Фабри през 2024 година. Здравейте на всички, добре дошли. Благодаря ви, че присъствате днес. Мерси на хората, мерси на хората, които в момента ни гледат на линия. Днеска и това спря, естествено. Чакай само да... Ще ви представим Фабри сладолед за наячийски. Имаме огромната чест да имаме с нас директора на Фабри на световно ниво и шеф желатиер мастер-клас. Тук се сега идват. Силвия Гаета. Преди да им дам думата, аз ще съм тук, ще превеждам колкото мога. Нали? Днес ще представим това, ще говорим за това след малко. Много важно да знаете, след 2 седмици дегустация Фабри. Тук има един формуляр, ако натиснете, който иска, ще видите целият лист, всичко, което има от Фабри, рецепти, технология, каквото ви трябва. Точно това, което желаете за вашите витрини и така нататък, ще кажете на нас и ще дойдем при вас,
за производство. Така че заповядайте, това е след 2 седмици и е по ваши дати, ще се разберете. Окей, много бързо да знаете, че към средата на май ще имаме сладки вегани без захар и към края на септември, нали беше към края, който иска от сега да запази място за Ленотр, ще има семинар на Ленотр, така че заповядайте, пазете места от сега. И така, нека дам думата първо на директора на Фабри. Nice to meet you. Приятно ми е да се запознаем. I'm Patrick. Thank you very much for coming here. Патрик се казва. Благодаря ви, че присъствате днес с нас. I've been working in Fabri for the last almost 20 years. Почти 20 години работи при Фабри. And I just want to tell you a few things about our company without bothering you. 2-3 неща да сподели за фирмата на Фабри. Maybe you know the company was created in 1905. Фирмата съществува от 1905 година By the Fabri family. от семейството Фабри. And Fabri is still today one of the few companies in the gelato business that still is owned by the family. И още днес, още семейството Фабри има фирмата Фабри. The fifth generation is now running the company. Петата генерация е сега при Фабри. And if you have succeeded in surviving for so long, for almost 120 years, И щом Фабри още след един век е толкова в пазара с толкова голямо присъствие, it's just because of two guiding principles. заради 2 неща. The first one is quality. Първото е качество. We still produce 100% of our products. Всичко се произвежда на 100%. And we produce them in our factory in Bologna, В Italy. Италия. Всичко се произвежда още в Италия, в Болоня, и от тогава не са сменили нищо. Производството е само там. And the second guiding principle И второто is passion. Второто е passion, страст. Behind a bag, a bucket or a tin, Зад всички тези продукти, inside these products, there is not only what you buy, няма само това, което вие купувате, but there's the passion and the hard work of hundreds of workers. от стотици хора. Why I tell you this? Because Защо ви казвам това? our customers, the people that buy gelato, ice Нашите creams, клиенти, които купуват джелато от нас, they don't buy ice cream because they are hungry. не купуват сладолед, защото са гладни. They buy an ice cream because they want to treat themselves. Купуват сладолед, защото искат да се насладят. Нали? And this is the reason why passion is so important. Затова страст е толкова важно за този вид продукт. The passion that we put to create the products, Страстта, която слагаме в нашите продукти, and the passion that you use to produce your ice cream. и тази вашата страст, която вие имате, използвате за вашите сладоледи, за вашите продукти, за вашето производство. I think that now I can leave the words to Силвия. Думата на Силвия Гаета. With Sylvia, we are friends. We have been friends for the last 20 years. We started together in Fabri. Те започнаха заедно в Фабрите, 20 години се познават. I started 3 months before you. Започна 3 месеца преди него. And she is today the most important person. И днес е най-важният, нали, човек. Also because Fabri strongly believe in doing demos, training, and За Фабри вярват, че е много важно да се показват демонстрации, как се правят нещата, а не само да се купува продукт, а да покажем за какво става въпрос и какво можем да направим. to help you developing your quality, your ideas, and the service you give to your За да customers. помогнем и ние на вас, Фабри, да се развиете, нови идеи и така нататък. Sylvia, it's up to you. Hello, do you hear me? Yes? You okay? Okay? Good. Hello, welcome. Здравейте, добре дошли.
I'm super happy to be in Bulgaria for the first time. Много се радва, че за първ път е в България. I know Kanakis very, very well. I've been there for more than 37 times, probably. Познава Канакис много добре. 37 пъти е била с него в Гърция, нали? And it's a pleasure for me to come here and also to start this experience in Bulgaria as well. Се радва, че има възможността да го направи това сега в България за нашия пазар и за вас. So, Patrick said many times the word passion. Патрик много пъти повтори думата страст. And I can tell you that passion is the main reason, probably the reason why I'm here, and that the passion driven probably my whole life, the passion for the ice cream. И за нея това е най-голямата причина, за която в момента е тук и работи. So I think it's important to understand who I am, and I started to make ice cream when I was just 15 to get a job during the summer. Важно за нея да ви сподели две-три неща за нея. Тя прави сладолед, когато на 15 години, така че доста време. And then Да. Then I continue even during the university. I ran a shop that wasn't mine. I ran a shop, and then I became a technical consultant when I was 24. Даже докато учеше в университета, пак продължаваше да прави сладолед. След това пое един магазин, не беше нейния магазин, както сега. И там стана всъщност техник. Официално техник за сладолед. So, be a technician means that I visited a lot of customers, and when you visited a lot of customers, you gain a lot of experience, because basically you give what you know and you take back from the customer as well. Тя като техник вика, успя да има, нали, високо ниво за сладолед, защото тя се видя с много клиенти и така се научи от опита. Учи се от клиентите, клиентите се учат от нас, от нея, нали, и така нататък. Then I opened my own ice cream shop when I was 28 with my sister. Като беше на 28 години, отвори нейния магазин за сладолед със сестра й. So it's not a family business from my parents. We decided to open a business because we really like the gelato world. Не е семейен бизнес, просто те сами решиха така да го направят, защото сладолетът това им говореше. I really want to point the fact that I was living in a very small village that is where is the shop, that is only 4,000 people. Иска да подчертая фактът, че тя идва от едно малко село с 4,000 хора там. Тя там отвори този магазин. Това малко село, да. The shop is still open after 16 years, and we open every day of the year, even Christmas Day. Магазинът още работи след 16 години и е отворен всеки ден, цяла година, без никакви exceptions. When I went for asking the money to the bank said it is impossible. Като отиде при банката за да поиска кредит, банката каза няма шанс. And then we are still open. And we opened the second shop last year. Но го отвориха и ето миналата година отвориха втори магазин. What is the secret behind this? That is a successful experience. Тайната за успеха при нея. Is passion. Страст. Don't stop. Не спирайте. Thank you. Sorry. Don't stop to propose new things, new ice cream, new gelato. Иновация, нови неща, нов gelato. Sorry, this probably is going to be too close. We cannot open. I need to come here around. We need this space. Sorry. So basically it's new flavors, new ideas, and also start to do something that wasn't only gelato. We don't sell even coffee, okay? Нови идеи и не само джелато, и неща около джелато. But you can propose something else, like gelato cakes, gelato sticks. Дали може да се не само джелатото, а стикс, сладоледчета, сладоледи, нали? Различни форми. So low season, we run more cakes and other stuff, but you can make business. През зимата, нали? Ама не спират.
The gelato in supermarket is still very cheap, but the people prefer, not everyone obviously, but the people continue to buy from us, maybe one time less, but when they want an ice cream, they prefer good quality. And the quality and the passion, the same that run a business like Fabri, is exactly the same secret for small business like mine. And now, sorry, just translate. Джелато се продава и в супермаркетите на много по-евтино и повечето хора вече предпочитат да купуват истински джелато за наячийски. Не всички, нали, но повечето. И нищо, че супермаркетите продават джелато, тя още продължава да се продава за наячийски сладолед. Заради страстта. И Фабри е перфектно за всички малки магазини, или средни, или големи, ама и за малките. And now we have 14 employees. Sorry. Сега имат 14 персонал, 14 хора. Okay, so just to finish about myself, I think that is important because I'm a colleague. I'm not a teacher. I'm a colleague of you. Тя е колега за вас и затова иска да сподели две-три неща за нея. I moved to London, just to let you know, a few years ago because my husband decided to move to London. So now I'm living in London and I take care of the UK market. От няколко години живее в Лондон, защото мъжът живее там и от тогава тя се занимава с пазара на сладолета в Великобритания. Okay. So, if you have any question at the end, you can obviously ask me anything. Ако имате някакви въпроси сега или към края на презентацията, заповядайте. Okay. Let's start to make ice cream, okay? Силвия Гаета заедно с Бойко Владимиров работиха от предишния ден и произведоха над 20 вида сладолед, които бяха поставени в витрината на Алма Либре и дегустираха всичките присъстващи. В края на това видео ще видите средните оценки, които са дали колегите, които дегустираха тези 20 вкусове, включително и мини сладоледки и сладоледки в фунийки и то по технология на инкогратьори con fibri, без сладоледена машина. Също така са произведени и 4 вида сладкиши с суровините на Фабри, които дегустираха колегите, които бяха присъствали на тази презентация и ще видите средните оценки, които са дали по попълнените анкети след презентацията присъстващите хора. Ще ви представим няколко сладолета, ще правим демонстрация за 5. Ще покажем как да правим 5 специфични. It is quite important that if you prepare gelato, много е важно, ако правите gelato, you can actually push a little bit the marketing. So I'm going to talk about the recipes, but today I'm going to talk also about the marketing because the marketing is going to make your place successful. Gelato означава и маркетинг, така че докато показва, ще добавя и няколко маркетинг трика, да. Защото gelato има много маркетинг отзад и това продава днес. So we are going to use Italian product, so it's a good idea, for example, for your place. Hello, welcome. It's obviously a good idea for you to promote the fact that you are making Italian gelato and you are using Italian premium quality products. Работим само с италиански продукти, което означава, че това е първото маркетингово нещо. Работим само с висококачествени италиански продукти и това трябва да се продава, трябва да го показвате и така. Okay. The first ice cream is called cheesecake masticarena. That is mastica and amarena. Amarena is obviously our Fabri Amarena, very famous. You can obviously. Сладолет мастихарена е първият сладолет, който ще представим. Okay. Мастиха и амарена. Is it open? Okay. No? I use this, it's fine. So the recipe is made of our white base made with nevepan. I'll talk about it later. It's already pasteurized, it's a pasteurized base.
базата вече е готова и готова. по-късно за нея ще обясним. Да. White base, New York cheesecake, that is our powder that gives you the flavor of the cheesecake, New York cheesecake of your ice cream, използваме за базата. to your ice cream. Obviously, this recipe is very different, but obviously you can also go to very simple recipe like I live in the UK. Cheesecake is a big thing. For example, the most famous obviously the strawberry, but amarena, lemon, lime, salted caramel cheesecake, Oreo cheesecake. There are so many variations, and all of them are super Това е един popular. пример, ама има много различни рецепти, които може да използвате с вкуса, който вие искате. Дали ще е лайм, дали ще е това, дали ще е нещо друго. Okay. Today we do it with the mastiha, that is our Fabri. С мастиха. This is the right label. Без да сложи захар. И даш от сиропа има вече. So I just make the gelato like that. The best way to make it is prepare it at least all the powders. When you put the powder that gives the flavor, it's good to leave it a while so the flavor will be more intense. So this is a way to make something that the market, the supermarket, for example, doesn't have. So you can do vanilla and chocolate and the supermarket can make something similar. I hope you're making obviously better because it's artisanal. But the supermarket doesn't have this kind of recipe. That's why today we are going to make very different recipes as well. Супермаркетът не може да предложи такъв вид рецепта и затова днес ще работим така, може да предлагаме шоколад и ванилия. И супермаркетите го правят, ама намират начин, ама няма нищо общо с това. Това е съборът за наечиско. Only Fabri spatula, please. I'm joking. It's okay. Thank you. So now we need to prepare the ripple, the decoration. И сега трябва да направим декорацията. Ripples. The ripples is amarena, light. We have many versions of amarena. This is one of my favorite for the color. Amarena light ще използваме. Thank you. I don't know. Fine. So the color is very nice. Много хубав грязен цвят. And I can tell you, the red is one of the colors that catch the attention from the customers in the display cabinet. Да, червеното в витрините влияе вниманието за клиентите. Marketing. Always put the red ice cream like the strawberry or the amarena in the middle of the cabinet. Винаги е хубаво с червения сладолед, такова червена слога по средата на витрината. You will be surprised that the people will buy because of the color, but also because it's in the middle between different colors. That maybe it's a yellow, something that is not similar, and never put the same color together. Да, клиентите ще купуват, защото нали, червеното по средата, до него ще има жълто, до него ще има нещо друго. Това влияе вниманието, ще видите, че ще купуват. По принцип ще купуват това, което по средата, червеното. So the amarena is the same product here. Амарената, това е същия продукт. There are pieces, so you don't have only the syrup, but you have real pieces of fruit. Тук разликата е, че това не е само сироп, вътре има и парчета плод, така че малко по-късно. Okay, and I should have here, perfect. And here, this is the decoration that I will use, is the amarena fruit. I took out the syrup from it. Това ще използва за декорацията, това пак е амарена, тук е целият плод и махна сироп от там, за да го използва като декорация отгоре. So it's perfect, it is perfect for decoration for the ice cream,
but also for the pastry in case you make it. Okay? Това е много добро да се декорира сладолед и не само сладолед, също всички да, за сладкарство по принцип. And Baiko, sorry to interrupt you. Can you tell me how you made this cheesecake? Да разясни Бойко как направи тези парче. Because the cheesecake always needs a crunchy part that is like a butter crust. Okay. So when the gelato will be ready, I will make layers of this, like 1 and 2 products. Okay. Това, което направихме, крамбълс, всъщност е на основата на рич крим. Повечето от вас знаят. Рич крим е вариант на ванилова или шоколадова основа кейк. Само, че го превърнахме като крамбълс или като кукис по-скоро. Тоест, добавихме към рецептата масло, вътре яйца не сме включвали, за да го превърнем в кейк, масло и малко сол, тъй като в един чизкейк солта регулира всички вкусове, т.е. подчертава всеки един вкус. Всичко го забъркваме заедно в миксера на малки трохи, пускаме го да се изпече в конвертомата или в подова печ, където работим. И след това го натрушаваме, за да го използваме. Може да направите по този начин и фитили кукиси, които после да ги нарежете, да ги изпечете, така че да имате непрекъснато фреш кукис. Също нещо, както го направихме с ваниловата основа, може да се направи и с шоколадовия вариант на рич крим. Просто достатъчно как да кажа, динамика има в суровината, за да може да се прехвърли от паничпан в кейк. В същото време може да го направим едно прекрасно брауни, като включим малко шоколадов ганаж, дали е бял, млечен или тъмен кувертюр. Даваме едно друго измерение по този начин на основата. Тук обаче използвахме крамбълс направихме. Окей, друго какво да кажа? Can I say something? You don't have to translate, right? Okay. So the crumbles inside the gelato is a very big thing right now. It's a moda. It's a fashion. Крамбъл в сладолета е модата в момента, много се продава. So for example, you can do apple pie and put crumbles. Apple pie с крамбъл. Никакъв ред. Apple pie crumble. Okay, translate apple pie crumble. So it's a very famous. Thank you. 3 seconds. I'm going to start talking about the neve pan, and then we will continue later because the gelato is quite ready. Сега ще започна да говоря за следващия сладолед, докато свършим с... So this gelato is made with a base, made with a product that Fabri produced, that is neve pan 50. Can you give me the bag, please? Тази суровина на Фабри използваме за базата. So this is neve pan 50C, that is caldo, that means that is for hot process. Това е за топла отработка. This one is freddo, that means cold, and you can use it if you don't have the pasteurizer. Ако нямате машината, фредо за студена отработка, не е топла. So this is like the heart of the gelato. Това е сърцето на джелато. If you have a good base, neutral, a good mix of base, you can have a nice ice cream. Why you need that? Ако имате хубава база, хубав микс, What is the reason why you need a base? Хубава база, хубав микс за сладолед. Because inside this bag there are a mix, a cocktail. I love the word cocktail of stabilizers, well balanced. Защото вътре има балансирани стабилизатори. And this cocktail allows the gelato to be nice in the display cabinet. И това помага на сладолета да не си променя формата в витрината. Да, е здраво.
to get a nice volume, to get the nice volume inside the batch freezer and keep this volume in the display cabinet. За обем да имаме голям обем и да не става по-малко. И също като е във витрината да се запазва обема. And the flavor of this base is made from Fabri after a research, where basically we know the flavor that the people like. So it's a mix of flavor of vanilla and very light, vanilla and cream. Да, Фабри знае кой вкус обичаме, клиентите обичат по принцип, така че има и лек вкус вътре в микса, малко ванилия и крем. Okay. Сметана. On top of that, we use also, obviously, milk, elevir. Използваме също мляко на елевир. Milk, elevir, crema, elevir. Сметана елевир. Sugar. Захар. Milk powder. Milk powder. Сухо мляко. Because we need the proteins of the milk powder to increase the volume as well. Трябва протеините на млякото за обема. Some glucose that gives elasticity to the gelato. Малко глюкоза за еластичността. Invertosacchar, invert sugar. Инвертозахар. That make the gelato soft. За да го направи да е малко по-мек. And 50 grams per liter of this mix. И 50 грама на литър. Per liter of milk, sorry. 50 грама от пудрата за 1 литър мляко. Да. Yes, perfect. Thank you, Patrick. I think the gelato is ready. Yes. So the gelato is ready. Сладоледът е готов. As you can see, the structure is very, very good. So it's not melting straight away. Не се разтопява. So you have a gelato that is dry. Имате сухо джелато. The machine continues. Добра структура. 1 second. Без да се разтопява бързо. Okay. So the gelato is dried, is super light. Сухо, леко. And this is very important. You make money from the volume of the gelato. Това е важно. Правите парите от обема на сладоледа. Because when you sell a scoop, the scoop have to be the right weight, the good Защото да продавате скуп токи, да. So if you have a good balanced recipe and base, you can make more money because you are going to have the right quantity of air inside the gelato. Защото заради токите губите пари, защото там трябва да са 50 грама и трябва да са 60 грама. А тук продаваме, тук правим пари от обема. Това е разликата. Okay, this is the gelato. We are going to add first. Ще добавим сега. Да. It's important to put crumbles with butter because they will not frozen. They will still be crunchy in the gelato. The cookies that you put, you need a nice recipe, as we did, because otherwise they become soft. These are perfect. Затова има масло в бисквитите, за да може лесно да се меси. Too cold is not good because if it becomes too cold, lose the volume. So you need to play a little bit with the machine. Трябва да е много студена, иначе ще загуби обем сладоледа, така че да не го забравяме за това. Да. Okay. Right. Start with the second layer. Okay. Втора част на варената. Pepper, please. Thank you. So a lot of people ask me, do you put this quantity of ripples in your ice cream? Много клиенти я питат, винаги ли слагате толкова голямо количество? Because it's expensive, so put a little bit.
Слагаме малко. But my answer is always yes, because the Винаги people казва да, слага голямо always come back in a place where they got a nice experience. Защото хората, клиентите винаги ще се върнат, като имат добър опит в магазина. Okay, so you don't go back just because you didn't spend money and maybe you didn't like it. Няма се върнат просто, защото беше по-ефтино, ама защото предлага наистина нещо добро и малко различно от другите. So now, one second. The pan is new, so it's a little bit too big compared to the quantity that I was expecting, but this is okay, it doesn't matter. So now we need to make it flat. Сега трябва да го направим да го сгладим. So we are going to make a gelato that the style is called cremino. Кремино се казва този вид сладолед, който правим. That means that it's going to be flat. Което означава, че ще изгладим. Okay. Браво. Exactly, decorated as a cake. So now. И ще се декорира като торта. It takes a little bit more time, but Отнема малко повече време, но not too much actually. And the people come back for these kind of flavors. And not all the vetrina need to be decorated this way. Some of them decorated flat, some of them decorated normal. да, но хората се връщат такъв вид продукти и нови. Това не означава, че цялата витрина трябва да е с такива декорации и продукти, но поне един или два сладолета да се представят по този начин. Yes, please. So now, blast freezer for 5 minutes. Шок фризер за 5 минути And I will finish the gelato after. и ще е готово. Okay. No? As Amarena, we have also the Amarena Napage. Do you mind to take the cake so we can show, or if you have it here? So Amarena is a flavor, and obviously Fabri invented the Amarena. So we have many kind of. One of them is the Napage. It's coming. Амарена е вкус, който Фабри е измислил. Има много видове амарена. Много потечен, с плодове, напаж, деца бойко ще донесе. So this contains a lot of pieces. Тази амарена тук има много парчета. So these are the cookies. This is like a cheesecake. That means it's like a cake itself. So why a customer? This is the base of the marketing. It's not even about gelato. Why a customer has to enter in your place? What is the reason why? Защо един клиент да влезе в обекта ви? So you should know, think about it, you should know straight away the reason why. Няма отговор за защо. If someone asks me, my answer is because my ice cream is the best. Като ме питат защо един клиент влиза в обекта ви, тя винаги отговаря, защото продава най-добрия сладолед. Obviously, maybe it's not the best, but probably is the best that I can, and it's probably high quality, and the people can see it. Maybe you like it, maybe not, but you can see the passion and the effort. You know what is the effort? To make it. This is not like a simple thing to do. Казва, може би не е най-добрият сладолед, но е 100% най-добрият сладолед, който тя може да направи. И щом е направено, щом иновира е направено със страст, затова винаги гледаш ще влезе в обекта. You have a small knife? Very small knife? Perfect, thank you.
Защото се вижда, че е направено на ръка. Some flavor is more expensive, some flavor is less expensive. Vanilla is very cheap, let's say, in a way. Lemon sorbet maybe is cheap. Let's not talk about pistachio that we know that is expensive, but every flavor can be different. The most important thing is that when you make a display cabinet, you balance and you put some very expensive and very nice and maybe some cheaper. But both of them, not only cheaper, because otherwise the customer will go to the supermarket. Някой вкус е много по-евтин от друг, други са по-скъпи. Важното е, че витрината трябва да е балансирана, да има малко всичко. Ще има и скъпо, ще има и по-евтино. Ванилията, например, е някакси по-евтино. Лайм е по-евтино. Амарайната се по-скъпа. Идеята е да пуснете да има за всички. Когато сте в някакво меню да използвате това, когато сте на някакво място да имате и по-високо качество, по-скъп сладолед и по-евтино това, което казваме, пускайте само ефтин сладолед, защото хората ще отидат в супермаркет. Okay, maybe we don't have the camera, but can you see it? So it's not easy now because it's fresh. We need to put it back in the glass freezer, then it's going to be easier to take the picture. Шок фризера, за да не може да се стабилизира. Cool. Символите C и E, когато говорим за НВПАМ, C и E, т.е. топово регистриране, когато има предпочитание C и E, това означава, че самата база е толкова добре адаптирана като сгъстител, за да реагира и в топъл вариант, т.е. пастеризатор и в постуден способ. Тогава, когато лятото, например, имаме много голяма динамика, т.е. непрекъснати продажби и пастеризатора не може да смогне с количеството, които са ни необходими като обем, със същата база фиора дилата, само че по студен способ може да допълните вашето производство в витрината. Това мога да кажа като една допълнителна полза от сгъстителя. Моля? Коя е най-добрата? Ще отговори самата Силвия, но предполагам, че ще каже, всяка една база има своята специфика. Нали, както в едно семейство, когато попитате кое дете обичаш повече, всичките деца са еднакво сме еднакво влюбени в тях. Така че на морето сладоледа, например, търпи друг тип влажност, доколкото тук в София или в горските, планинските райони, да кажа, там пък е съвсем по-различна текстурата. Едно от нещата, чрез които трябва да тръгнем е това, но нека да отговори Силвия. Коя е най-добрата база на Фабри? Sorry? Which is the best? Place, what do you mean? Base. There is not the best base. It depends how you want to produce. Зависи какво произвеждате, как искате да произвеждате. Okay, the best answer professionally is probably, I would say, hot process, if you can. Because obviously in this case you will be sure 100% that you dissolve all the powders and you will have a base that is completely... Като професионалист ще кажа, че топлата процедура е най-добрият вариант, защото там няма да има проблеми да произвеждаш всички суровини. Правилно има пълен контрол процес. But to be honest, I have clients that they have no pasteurizer and they have a very good base with cold process. So, но има клиенти, които нямат машина, които правят много добър сладолед, много хубав сладолед, без постуден, да. I can tell you that the Nevepam 50C is one probably of the most common used, one of the best seller around the world, so it's probably one of the този начин е бестселер, най-много се използва с машината и 50. Okay, so then it really depends how you work. Зависи как ви работите. Okay, and then obviously there is also the recipe.
So it's not only the base, it's also the milk that you use. My suggestion is always to use real milk and not prepare just water and milk powder if you can. Зависи от рецептата, от продуктите, които си използвате. Зависи, например, и от млякото. Трябва да е истинско мляко. Именно млякото и протеините в него помагат самия процес на пастеризация в машините. Протеина да се надвое. Това помага за структурата на сладоледа. So now I'm preparing a gelato that I will use later because we are going to make the cinnamon roll gelato. Приготвя джелато, което ще покажем по-късно. Cinnamon roll. Yeah, with cannella. So, 3 liters of white base. Cheesecake again is 200 grams. 300 грама база. It's a powder with the flavor of cheesecake. It's not the base. It's not the base. This is the flavor. Към база добавя 300 грама. Or if you want to say that it's the base of the cheesecake, but it's just a flavoring. Sometimes it's powder, sometimes it's liquid. It depends from the product. Зависи от продукта, понякога ще се използва пудра, понякога ще се използва сироп. And nonna rachele, that is an amazing paste. Добавяме нonna rachele. It will be 90 grams. 90 грама. So this is a very versatile product. You know what is versatile? You can flexible product, okay? You can use it for very different usage and recipes. Може да се използва за много различни неща, за много рецепти. Milk. Sorry, do you want to talk about nonna rachele? No. Nonna rachele is one of my favorites, and you can use it for many recipes. Anything that is like pastry gelato. And sorry, in Italy we use a lot for very Italian, like crostata, that is a specific Italian kind of cake, but you can use it also for Bulgarian or Greek, like galacto borrego, that is another recipe. Do you want to Patrick, fai girare questo, in mezzo alla gente che non lo sa. Добре, ще Новия продукт на Фабри, Deli Paste Nonna Rachele, представлява сладкарска паста Deli Paste, която дава натурални аромати и вкус на масло, яйца, брашно и захар. Идеално балансиран продукт на вкус и аромат, способен да предизвика традиционни сладкарски асоциации на домашна аура, мириса и уюта от прегръдката на бабата, когато ни е черпила с току-що приготвени домашни сладки и лакомства. Deli Paste Nonna Rachele, използван в производството на сладкарството, пайове, кейкове, мъфини, еклери, бисквити, кремове, торти, дребни сладки, сладолед и други, придава автентичен вкус и аромат. е идеален добавен вкус, където и да е, дори в глазури, вече в сладкарство, дори различни текстури, като сладолед или мус, парфе. Сладолед парфе също е много приятен остатъчен вкус. В козунаци също се влага съвсем малък процент от тях, е достатъчен, за да овкуси вашето изделие. So for this recipe, we mixed with the cheesecake, but you don't really need to mix with the cheesecake. It's just this recipe. За тези рецепти ние използваме чизкейк, но това не е задължително. Без чизкейк или може да се среща друго. Profonda. Scusa, questa non è necessaria. This gelato will be the cinnamon roll gelato. So this is sponge cake,
And we will fill with this gelato. Това е sponge cake. Sponge cake. Да. Pan di Spagna in Italian, that is very similar in Bulgarian. What is? Pan di Spagna. France. Okay? This is gelato. Okay? This is minus 15, so it's a little bit soft maybe, but ready to eat. Минус 15, готов за консумация. Thank you. But you can put them also in a freezer, in a vertical freezer, and take it from there. You know, not immediately like that. Да се взима оттам. Чистата форма, вкус, текстура и така нататък, изключително като нова тенденция е, и то нова тенденция от доста време, сладкиш да се превърне в сладоледен сладкиш. В смисъл, както е тортата павлова, да направим сладолед павлова или сахар, или защо не и гараш тортата. Така че това е част от тези рецепти, които са основани на известни сладкиши. Синема роз, за пандишпана, пардон, така ще го задържа. За пандишпана какво мога да кажа, след като Силвия покаже отново текстурата. Отново използвахме рич крем, само че с яйца, превърнахме го в малко по-еластичен пандишпан, за да може да го набиеме на роло. Това се постига и благодарение на рапичното олио, което използвахме вътре. Малко повече яйца. Набихме го заедно с сладоледа, след малко ще покаже Силвия буквално как ще шокираме го и след това вече го нарязваме на филии. Само по себе си като изделие предизвиква интерес, защото е различно. И още повече не е индустриално, но подсказва артизан варианта за неячистия характер. This is the reason why I made ice cream in the last 30 years, because it's the most beautiful thing in the world. Затова занимава с сладоледето 15 години. Look at that. Това е най-красивото нещо. Okay? If you put in the blast freezer, just leave it here, for a while, you can relax and make the roulade easier. If you take it from the machine, it will be too soft because it's going to melt straight away. How much time? As you said, as you've seen, 5 minutes. Да, за две най-добре е да се поставя поне за 5 минути в фризера, защото много по-лесно ще се... Което означава, че е мек, т.е. ще попие в пандишпана и няма да може да го изтече. Затова малко трябва да го закалим тялото на сладоледа в шоковата камера и след това вече да работим. Okay, where is my silicone? The mat. Ah, sabotage. Okay, so. Alright, can I get 2 spatulas? It's not difficult, okay? But you need to remember a couple of things. So the gelato don't have to be too hard. Желатото не трябва да помните, че желатото не трябва да е много твърдо. Can I get more spatulas? The best way is to use many spatulas because they are room temperature. Can I get another one? Най-добрият начин да се проверява е с спатули, защото са на по-високата температура. Okay. So now. Моля? We talk about the sponge cake in a second. If this is the question. Sorry, 1 second. So you give all the recipes, but also give the answer. So just 1 second because I have a very strict timing about this. So we need to take the gelato and make a layer that is not bigger than this. Ще договоря след малко, просто тук тайминга не трябва да го... If it becomes difficult, I change the spatula, so it's going to be easier. It's okay. The machine is good, it's going to keep it. Пандишпана отново е на основата на рич крем, в който имам повече яйца, аз го казах преди малко, но тук добавихме и канелена паста,
готова в края на замесването, за да получи характер на канела, на канелините така известни вече канелени ярлоца. Просто се добавя малко като вкус и аромат, след това сладоледа и тук в момента, ако искаме, с малко да го направи да прирами сладоледа, ако искаме съвсем малко, може канела да подсилим аромата. Така и в разрез би трябвало да бъде достатъчно красиво. Вие видяхте и преди мъничко, да е. Тук на основата на Cinnamon Rose може да се направи цяла гама, основана на тази философия, нали, като пандишпан, с различен вкус и да се добави отново сладолед, заедно с съответния характер. Can I get cinnamon? Cinnamon. Powder. Here. Okay, give me 1 second. Сега след като приравни, съвсем малко ще сложим канела. Канелата е Касия Верде, специален сорт, който е доста по-различен от стандартата, която има в пазара. Разбира се, Алма Либре я предлага. Предполагам, още малко ще запълни Силвия. Cinnamon, okay. Cinnamon. Like touch. Not too much. There is cinnamon in the sponge cake, so we don't have to put too much. Те слагаме много, защото така или иначе имаше в тестото преди. As you can see, it's not perfect. Не е It перфектно. doesn't matter, okay? Because we're gonna be rolled. Защото ще го навием, да. The sponge cake have to be elastic and soft. Трябва да е меко и еластично, а иначе много лесно ще се чупи и ще се скърта. Самото навиване е хубаво да не оставяме вътре въздух. Когато оставим въздух, после при разреза ще има дупки, които не винаги са достатъчно красиви, освен ако не искаме да го направим Cinnamon Rose. Сега го притяга, виждате достатъчно добре, притяга го с ръцете, за да изкара въздух, ако има някъде. След това ще го пусне в шоковата камера. Caramella. It's okay. So just press it a little bit. When it's finished, finito, you just put it in the shock freezer and then we cut it. Слагаме в шок фризера. Now you need to rush because it's melting. Трябва Sorry? бързо да се сложи в шок фризера, защото започва вече да се разпява. You can leave it for 1 hour or at least half an hour. If you don't have the shock freezer, you can just put it in the freezer, it will be fine. Не за 30 минути, 1 час. 30 до 60 минути в шок фризер. Ако нямате шок фризер, просто в фризер. Okay, any question about the cinnamon roll? Бойко. В канелената паста, която включихме вътре, има... Да. Просто да я покажем. Вътре има захари, които са балансирани към този пандишпан. И да, олио. Аз го казах одеве, че вътре сложих олио, за да бъде хем еластичен, хем в същото време да не замръзне. Олиото, знаете каква реакция има в фризера. Така че няма абсолютно никакъв проблем, но е мек и еластичен. И така ще си остане, няма никакъв проблем. Моля? Не, с настолкото ще се наложи. Another tray? Oh, amazing. Cool. Thank you. Actually, it was better. Do you have a chopping board? Yeah, the legno. Legno. Quello. Plastica. Bianco. Plastica.
Yes. Perfect. Blue. Sorry. Окей, рич крем като съставки, рич крем ванилия, кейковата основа, за която споменах, яйца, по-голямо количество яйца, малко вода се включва вътре, канола ойл, за да бъде еластичен пандишпана и синемон, каделената паста. Като всичко без каделената паста допускаме в миксера да се хомогенизира в рамките на 3-4 до 5 минути. Накрая поставяме синемон рост още от няколко движения и след това вече върху платката, върху тавата разстиламе. Като спецификата тук печеме на малко по-висока температура, за пандишпан по-висока, т.е. 190 градуса, за малко по-малко време, т.е. около 7 до 8 минути, зависимо от самата дебелина. Вие виждате тук в момента е около 7-8 мм максимум, между 5 и 7 да го кажем милиметра, самия пандишпан, но ако го задържим малко повече, той ще изсъхне, ще започне да изсъхва. Това е друга специфика, просто на 7-та, максимум на 8-та минута вадиме и освобождаваме директно от тавата, защото тавата е нагорещена и продължава да се изсушава пандишпана. Cool. Супер. So this slice is probably 20 grams, 30 grams. I'm gonna check right now. And you can sell it for a good price. Се продават на добра цена, на висока цена. About the next one. Next one is banoffee gourmet. Banoffee is a kind of let's say sweet cake. Banoffee is banana toffee. Banoffee е следващия продукт. Банана и Банан и карамел. Когато съберем двете думи в една, става банофи. Банан с карамел. нещо като торта. So the disease in English is toffee, so banoffee. That's the reason why it's called banoffee. It's gourmet because we are going to add actually another product that is nutti. Nutti, that is our, let's say, kind of Nutella. But first, let's prepare the gelato. Gelato is banana gelato. Нека започна с банана гелато първо. So we make the banana with the white base again, and Пак същата база. and daily paste banana. Дели пейст банана. Okay. Can I ask you to pass this? And there is a reason why I give you this product to not to taste, but to smell. It's because, no, just leave it so they will pass it, no worries. So the reason is that we use very, very natural flavor. And in every tin of deli paste, there is a high percentage of fruit that it depends from the flavor, from 25 to 35% of fruit inside every tin. So we actually put banana inside. Фабри нарочно използва колкото повече може натурални продукти, за да се направят тези суровини. Това, което в момента миришете, всъщност използват истински банани, използват истински плодове, за да се усети така, както трябва да се усети. One second. Дели пейст банан заедно с прясто мляко, което добави. Тъй като банана има захари вътре, отново добавя малко прясно мляко, за да балансира основата на, т.е. захарността вътре в текстурата на сладоледа. Това е един от вкусовете. За плодовите вкусове също мога да кажа много. Примерно и ягода ще ви дам след малко да усетите като аромат или малина. Наистина миришат на натурални продукти, а не на добавени аромати. Sorry. Okay. About the banana, for example, you can put actually real banana. Yes, of course.
in your gelato. Може ли дали съм да използвате истински банан? Okay, no worries. But the problem of the banana is, the fresh banana is that many times doesn't have the same flavor. A lot of time it's not sweet. It's banana, but it's not sweet. It doesn't have a strong taste of banana. Но проблема с банана, истинския банан е, че всеки банан е различен. Един може да е безвкусен и те всички банани са различни и винаги ще имате малко различен резултат. Така че като използвате Daily Paste банана, винаги е същото. And the color of the gelato made with banana И цвета на джелатото, направен с банан, become dark. ще стане по-тъмен, да. So this is, but sorry, just to finish about banana. So you can put actually, if you like, some real banana in the recipe. Obviously, you need to know how to balance. Така, ако искате, ако желаете, можете да използвате да добавите истински банан в рецептата, ама само ако малко първо и само ако сте сигурни за това, което правите. Трябва да можете да го балансирате. But then it's good to add anyway some paste, daily paste banana. Но трябва да се добави Daily Paste банан. To get the same, every time, the same color and the same flavor, because the customer like to get more or less the same quality. За да можете всеки път да имате същото. Да, защото клиентите винаги като се връщат очакват същото, а не по-различно. Thank you. No, the large one because it's another cremino. Thank you. It's alright. Because it's a cremino, I love the large one. You can actually do it even in the small ones. Защото е кремино, предпочитате по-голямата версия, но може да е It по-малко. should be there. Nope. Oh, okay. Perfect. Thank you. So, gelato. Actually, in this one, I will start with some caramel. Започва с карамел. Because the caramel is, okay, first of all, because we like layers. Okay, Защо so, започва с това? Защото обичат, защото всички обичаме клиентите, преди сме. so we like to, one second. Yes. Okay, give us 1 minute more now. Защото искам да получиш много етажи, в смисъл, сега ще видиш колко право приготвила за... So, cremino style is the moda to get different layers of gelato and ripples. Стилът на кремино е новата мода да имаме по няколко етажа. And can be crumble, gelato, ripples. Crumble or just gelato or 2 ripples, for example. Така си избирате там реда. Джелато, куки, да се избират. And this is just another way to make it. So we can start. You don't have to, but this is a way to start. Because I'm sorry, I'm not going to put the 2 ripples together because then it's too messy. Това е един начин да се направи. Вие можете да го направите по друг начин. Може карамела да се добави после. Това е един начин да се започне. Okay, so this is banana. This is one of the best seller in the UK. Banoffee is super Това popular. е най-продаденото в Великобритания. Banoffee. A tip, an advice, if you want to make this, it doesn't take more time to make it. As you can see, I'm making straight away. But if you want to save some time, you can do a lot of them and put in the freezer with a parchment on top without the decoration. And then when you want to use it, you take from the freezer and just put the last layer on top, even after 1 week. Както виждате, това не отнема много време да се направи. Така че ако искате, може да правите големи количества, го слагате в фризера. Всичко заедно. После просто без никаква декорация. После вадите, взимате по-малко и And I can put one on top of the other. So basically, I prepare this with different layers. I put the parchment on top.
and put in the freezer one on top of the other. Тя прави голямо количество и си ги поставя във фризера едно върху другото. If you have this, it could be easier. Patrick, can you show them the strawberry and white chocolate? So with the same concept, we made another recipe. Can you use this spatula to lift it? По същия начин, Instead of the banana, we made the strawberry. с ягода, не с банан. В различното време на годината плода има различна захарност. Ако не успеем да балансираме правилно рецептата, то няма да бъде достатъчно захарността вътре в самия плод. Например, ягодата би трябвало да бъде около 14 градуса, 14 процента захарност. В случай, че работим с ягодата през зимата или в друг сезон, когато не е характерен плода и събира много слънчеви лъчи, трябва да направим чрез нефрута, да направим захарен сироп, за да балансираме, компенсираме тези въпроси от 8 до 14%. Сладолета не може да остане много време в фризера. Okay, so now it's more stable. Okay. Perfect. Yes, we put in that freezer that is minus 15. Next one, it's amazing. I really love it. Salted caramel. Следващия, който много ви харесва, е солен карамел. Salted butter caramel. Всичките тези рецепти са събрани в платформата на Алма Либре в каталог 2. Там, мисля, че на 40-та страница са изброени всички, като съдържание са изброени абсолютно всичките рецепти по категории, а рецептите са, мисля, 230 или 240 общо рецепти. И по категории. Там една от категориите, например, едно на ръчеле, където са включени абсолютно всички рецепти. И това, което в момента прави Силвия, не мога да кажа на коя страница точно, но по категория може да ги намерите. Дали е лешник, дали е плодова, дали е карамел, каква текстура вече или вкус искате. Тоест там е съдържанието на офертата. You don't really need to mix it, you just use your spatula. Местим с спатулата. And you put it inside the machine. Слагам в машината. So this is not only salted caramel, Това не е просто солен карамел. one second. That even like that is very, very, very popular. In the UK is another very best seller. Salted caramel is very. Великобритания много се продава там. But this is salted caramel stracciatella, so it's another thing that is not easy to find in the supermarket. Това е нещо, страчателя, солен карамел, нещо, което не се намира в супермаркет. So how we made the stracciatella? We put the milk chocolate. What is the brand of the chocolate that you have in Bulgaria? The Calais? Кой е шоколад с този в България? Cocoa butter plus cocoa butter, Плюс какаово масло. both melted, microwave, together, some salt, and you have this. You melt the chocolate, you melt the cocoa butter, and you put them together with the salt. Отделно трябва да се разпият и после ги местят заедно. Там трябва над 50 градуса, колкото ако ги съберем заедно, за да се отпуснат, имаме рисково, особено ако е на микроволва, да запалиме захарите, които са в кувартюра, млечния кувартюр, или белия или черния. Но в случая ползваме отделно да стане цялата концепция на сладоледа. This is a very special recipe. Това е много специална рецепта.
Some salted caramel inside is fine, no problem. This will cover the flavor. Не е проблем, че има малко солен карамел преди. Това ще покрие вкуса. When the gelato will be ready, we will add this. Като соленият е готов, ще добавим орел. Ok. Yeah. Sì, infatti. Yeah. So the gelato cannot stay too much inside the shock freezer. Yes? Do you know why we need a shock freezer? The reason why we should buy a shock freezer. Защо трябва шок фризер? Okay, the blast freezer or shock freezer make the gelato very cold in a very short time. Прави сладоледа много студен за много малко време. So if you use it to keep the gelato for like 2-3 weeks, it's good because if you reduce the temperature very fast, you will have a better result in the gelato. Резултат, ако много бързо стигне желатото, много бързо падне температурата, ще е истински сладолед. The crystal of the ice will be very, very small. Кристалите ще са много, много малки на сладоледа. Okay? Do you want to add something? Yes. No, that's the first reason. If you want to keep it for a while, this is the reason. But the very first reason is that when you make the gelato and you put it in the blast freezer, you make a layer of ice, that is gelato, that preserves the volume of the gelato. So you are not going to lose the volume of the gelato because it's... Също се използва шок фризер, за да не загубите обема на сладоледа, защото ще се покрие с лед сладоледа. I like to say that the blast freezer take a picture of the gelato. So it's like a picture of the gelato, so it's not going to change. Не губи и не променя обем и форма. If you put it in the display cabinet that is very warm, obviously it's going to lose a little bit. Ако се сложи в витрината и е по-толкова, нали ще се загуби формата и обем. But you can play with this and you can keep it for if you want for a while. Да, With the same фризера ще shape. помогне да не загубите формата. Okay. Sorry. You can dip it in the chocolate as well. Може да се сложи в шоколад. So the last gelato, ready? Така, последен сладолед. Cool. I mean, just the last, please, the last pan, if you have one there. Thank you. Bufferino nero, nati nero, and what is the name? No. Foitin. Thank you. За да получите хрупкава основа дали в торта или да направите тип бас. Просто в момента го казвам бас и отгоре пуснат ганаш, леко тункан и имаме друг вид десерт. This product is very intense. Много силен вкус. So you don't really need to put a lot. Не се слага много. Finito. Stop. One more layer.
Okay. So I like to make paper here. Different decoration for different gelato. So some of them will be flat. За всеки сладолед предпочита да прави различни декорации. Some will be high. Някои ще са високи. And the decoration not in front, on top of everything. So the best way to put the chocolate is after the shock freezer, but because it's the show now I'm gonna put it a little bit. Слага тази декорация след шок фризера, но не сега. За да го покажа, да. Okay, a very important thing. My gelato inside is very, very rippled. Outside, if it is possible, not too much, because it's gonna fall. But inside it has to be very, very rippled, okay? But it's nice when you leave some part without any ripple. Да, хубаво да е известно, както е в момента. По средата трябва да е... Как е рипъл на български някакво? Okay. Has to be rippled in the middle or outside? Inside always, because you can have ripple in the gelato as well. But outside, as a decoration, I love to keep some gelato without the ripple. Да, за декорация иска да се вижда разликата, но по средата трябва да са вълни. Can we finish because the pastry is outside and obviously it's gonna melt? So we have some semi-freddo and some mousse. This is semi-freddo, minus 18, like the gelato, freezer. So this is mine. Can you give me this? I'm the gelato maker. Okay, this is gelato. It's not gelato, this is semi-freddo. What is inside? Sorry? Gelato and semi-freddo is not the same. Gelato is gelato. Semi-freddo is something that you can eat at minus 18 like the gelato, but it's warmer in your mouth. Се разтопява по-лесно. Се разтопява по-лесно в устата. По-бързо и по-топло. По-топло е просто. Можете да се съхранявате на минус 18, няма проблем да го капвате. За семифредо сигурно ще ги представи, но не е необходима сладоледена машина, просто един миксер. So we didn't make it in the gelato in the batch freezer, in the gelato machine. We use the KitchenAid. You whip all the ingredients together. You can get the recipe if you register in the website. And then when it's cold, can you show us the molds? You should have the molds somewhere there, if you can find it. Silicone molds. When they are super cold, you take them out and you put in the curvature. Here. Down. And this is the same, but instead to use the mold, silicone mold. You put in the cone. Yeah. Бързо и лесно. Okay. It's difficult, but if you do this plus this plus this plus this plus this, everything, every day of the year, because you have to be constant, you have to be consistent. You know what is consistent? It's like every day you have to wake up and do gelato and do this and that. You will have success and good money, slowly. Because in the beginning, it's not necessary, but the people will start to like it and we come back. Презентацията завърши с дегустация на всичките тези сладоледи, произведени от предишния ден и на живо от Силвия Гаета,
и продължи с разговор между кадрите на Фабри и присъстващите джелатиери от цяла България. Пожелаваме успешен сезон 2024 година с много продажби и с още по-високо качество.